Окей ли сме всички? Добре, добър ден на всички отново, официално от мен. Започват пресконференциите преди избора Берое Брьонби. Пред вас по традиция е първо на тренерът на отбора Домакин. В случая на Берое Петър Хупчев. С тези пресконференции започваме директно с вашите въпроси, за това, че заповядайте. Диан Денев, ти в Загора. Познахте ли вече достатъчно добре отбора на Брьонби, кои са силните страни на съперника и как ще му противодействате? И мисля, че да. Последния път, веднага след матча с Атланта, ви казах, че до момента не бяхме го гледали, но все пак смея да кажа, че каквото можехме да изгледаме, всичко сме видяли. Наистина очакване е много тежък двобой и не си правим никакви илюзии. Знаем какви са силните страни и ще се опитаме по някакъв начин да се противопоставим. По правилния. Следващ въпрос, колеги. Чавдар Златев. Не мисля. Не мисля, че някой ще им позволи на тях да подценят който да е отбор. Знаем и мисленето. Тактически отбора играе доста грамотно. Сигурно е възможно, ние видяхме няколко варианта и сигурно е възможно да прилагат и други различни варианти, но отбора играе доста грамотно. Аз мисля, че за нас ще бъде по-важно да опитаме да играем без страх, без какъвто и да е страх, без капка страх даже бих казал. И така да изпитаме удоволствие от това, че играем тия мачове в турнира Лига Европа. Така или иначе, ние футболисти сами си виновни за това, че ги играем тия мачове и трябва да си изживеем това удоволствие. Следващ въпрос, колеги. Все пак настроението какво е в отбора? Аз не съм усетил нещо по-различно от предишните мачове. Тренировките минават нормално. Има двама-трима човека, които са леко ударени, но това са неща, които съпътстват почти винаги тренировъчния процес. Големи проблеми нямаме от здравословен характер. Не съм забелязал да има някаква оплаха или нещо притеснение. Точно обратно, стремим се непрекъснато това да опитаме да вкараме в главите на футболистите. Следващ въпрос, колеги. Иван Ненков. Се ли представите известна премиеритост от учетата все пак? Не. Добрите резултати до момента ще искат максимално да се вложат. Не, пренавитост не. Може би по-скоро някаква скованост или притеснение, но чак пък пренавити няма се получи. Господин Хопчев, началите са доста здрави физически, аз така почти целия състав ги прегледах, имат един долна душа на пълта. Като физика, като здравена, как ви... Нищо ново не ми казваш. Да, вие познавате северния футбол, играли сте в Хамбургер, знаете за какво става дно. Така, предимство ли е това, че бъде все пак играе малко по-технично според мен? С повече пасове, с повече владение на топ, докато те играят малко по-силно футбол, типичен скандинавски. Не знам колко сте гледали, каква представа имате от датския футбол и специално от този отбор. Наистина те са физически много здрави футболисти, обаче също играят и много техничен футбол. Разбира се, че има противодействие, но ние няма да разчитаме само на техниката. Ако ние не отвърнем на тая здрава и мъжка игра, няма да се получи, колкото и технични да сме. Значи Дани Агер не е в групите, няма да играе според вас. Това ни успокоява. Те имат достатъчно добри футболисти да го заместят. Даже няколко от мачовете, които ние изгледахме, той не играеше и това не се отрази по никакъв начин. Следващ въпрос. Кой ще бъде по-важен за вас, да не допуснете гол или да реализирате попадение? И двете са една. Ще преценим в детайли как точно ще... на кое ще даде малко по-голямо значение, но и двете са страшно важни в такива турнирни двубори. Някаква специална мерка за опазването на тази двойка шведа и финландец, нападателно? Пуки. Така се имена, така си. Йелмандер. И Йелмандер, първо, не съм сигурен, че играе. Познавам го от престоя му в Шалке, финландеца, както му казвате. Много подвижен, добър футболист, но специално няма да отделяме внимание на никой, няма да бъде прикрепен никакъв пазач на някой.
по-скоро ще гледаме да реагираме. Следващ въпрос, колеги, Иван Неков. На няколко пъти споменахте, че още далеч от първо от физическата форма, която искате да доближите, почва да се доближава вече. Е, този въпрос, миналата седмица го казах, направили сме 3 тренировки, няма как да кажа, виждам някакво голям напредък в този аспект. Разбира се, че всяка тренировка допринася по-малко, но ние се съобразяваме и с натоварването в тези тренировки в последните няколко дена, тъй като мачовете стават много и стават все повече и повече. Искаме да имаме уважение към всеки един противник, но в никакъв случай страх. Трябва да уважаваме противниците, но да ги уважаваме, като им се противопоставяме по най-добрия начин. И за нас най-важен в момента е този матч. Сигурно след него ще говорим, че два пъти по-важен е следващия. Тъй, че в никакъв случай няма да има някакво подценяване или някакво предния въпрос, ако се върна пак за пренавиване. Трябва да свикнем да играем няколко пъти. Също съм го казвал, че в тая професия според мен трябва да има напрежение. И трябва да свикнем да играем под напрежение. Друг въпрос, колеги, това е въпрос. Ще дадам тренера, тук преди 20 минути ще изкарах неговото мнение, може би го е дал без пантера, че за 11 дни има 4 мача да играят. И то е много пред... Следващите 11? Да. Еми, нашите мачове са също така. Точно ви казва, че е доста предстранно. Това ще направи сериозна ротация в състава, тъй като футболистите му не са всички свежи и казва, че първенството започва в неделя. Някои играчи ги разкрадат Дания точно поради тази причина. Бизарейки Агър имат мач с Оркус. Това до известна степен, нали пък, събужда в тях същите притеснения, каквито и в нас, нали, факта, че те започват по същото време, но те пък не играха, да, така, айде да не подценяваме, пак преди малко говорихме за това подценяване, но мисля, че по-лесно и мина, особено втория матч, тъй че няма какво да си правим никакви илюзии от това кой какво е казал. Истината е, че те ще излезат максимално подготвени. Няма как да дойде датски отбор тук на тая фаза от турнира и да бъде физически поне неподготвен. Няма как да стане. Други въпрос, колеги? Господин Хопчев, как смятате да компенсирате това, че в Бронби, а и футболистите в Бронби имат по-голям опит в такива европейски мачове на такова ниво? С по-голямо желание и с повече движение по терена. Други въпрос, колеги? Ако нямате, благодарим ви и чакайте за акредитациите, които ни е да си.